Доста непонятно ми изглеждаха нашите национали в жълто-черни екипи. И не защото екипите бяха лоши. Много красиви си бяха екипите. Жълтото и черното си прекрасно. Жълто, ама нашия национален отбор просто няма традицията за нещо такова. Нищо традиционно няма в това. Тъмно-синьо, за да се подчертая, ако... че БФС-то е синьо. Просто да, това... че е тъмно-синьо. Не синьо, тъмно-синьо. Ако идеята е била да се търси златист екип на фона на 100 годишнината от създаването на Футболния съюз, абе, виждали сме златисти екипи доста по-сполучливи. Кои на Бразилия? Да, нека да... Не на Бразилия, имало е и на... Айде, аз... Да не казвам, че... Нека да уточним, защото аз съм сигурен, че част от зрителите едва ли всеки е разбрал то в началото на мачовете някъде. На мача по сайтовете се появи новина, че това е нали, умишлено. Някой да не си помисли, че са забравили екипите и тия са им дадени. Като част от, как да го кажем, честването 100 години български кампания. Футбол. Сега... Единственото мен, което ме притеснява, е, че точно този матч е подбран да бъде като кулминацията на цялата кампания за 100 години. Дали, да честваш матча с Танзания. Само тук се очаква да биеш. Та трябваше с Унгария да се чества, ама нещо не се получи. Това е единствения матч, който се надяваш да биеш. Не, вие помните, че миналата есен ние това го повтаряхме. Имаше идея да бъде поканена Германия тази пролет. Uh-huh. Но нещо се разсъхна. Германците, ако бяха дошли с розовите екипи и нашите с жълтите... Щехме да сме като филма Барби. Общо взето. Това ми е странно. И аз не съм свикнал. Видях, че във Фейсбук доста коментари имаше, като нито един не бе позитивен. Защо? Да, къде е традицията? Знам, Боря, ти ако знаеш нещо от миналото... Не знам нищо. В началото наистина, ли така сме били, не знам. Аз се помъчих да извикам в паметта си просто. Аз откакто съм гледал, значи в детските ми години България играеше изцяло в бяло или пък в червено-бяло-червено. Това в детските ми години говоря. Да, червеното е било резервния. После минаха на бяло-зелено-червено. Това беше, ще ви кажа на кой мач беше съвтосено това бяло-зелено-червено. Една световна квалификация с Холандия тук. 2-0 бихме за пръв път, играхме тогава в трикольора. И оттам нататък се мина бяло-зелено-бяло, основно въобще... Различни комбинации имало. Различни, но никога това златисто-жълто, нито пък тъмно-сините шорти не са били... В крайна сметка бихме под девиза вълкът кошта си мерило нрава, не? Вижте какво бе, може бихме. Може пък да тръгне с тия екипи, бе, знае ли някой? На някои, като си сменят екипите, ни им върви. Байерн за първ път тая година смениха екипите в бели фланелки, ай гледай ги къде са. Може па да им тръгне. Не, като казва Борето с смяна на екипи, сещам се, имаше един период 2005-та ли година, кога беше ЦСКА от Немайка да тръгна с черни екипи да играе, пък спечели два епохални мача, но пак, ако тук идеята е била екипите да са златисти, не са златисти. Има още по-интересен случай с ЦСКА. Аз не знам, ти не го помниш това. Е Саякс мача, който е в Амстердам. Заради забравени екипи имаше. Не Саякс, с Монако. С Монако, когато Левски би Штутгарт, значи, когато беше 84-та година, и като го даваха мача, те го даваха на запис, между другото, тогава. Yeah. Мача, нормално? Не. Просто той беше малко по-късно и те го захапаха. Левски играеше. Смисъл, като са го анонсирали, казаха ли, а сега предстои пълен запис на мача му на който завърши... Той завърши 2-2 на мача. И тогава и аз унемях. Те играха с едно Ботев Пловдив, ама класика. Жълто, черно, жълто. Оказва се после, че имало някакъв проблем там с... Защото нали, Монако все пак и те са червено-бели и така. Та с екипите не може бяло, нито червено. Те са имали червено и бяло. Защото на Монако 50 на 50 екипи са взели... червено и бяло, а нашите или бели или червени. Да, тия неща сега са от това. Ето сега тук всъщност смяна на екипа и всичко е наред. Сега в интересна истината, нашите като игра не бяха никак убедителни. Обаче пък спечелиха. Нито ще ги превъзнасяме особено, това е ясно. Ама все пак някакво значение би трябвало да дадем на победата, независимо срещу какъв съперник и независимо какъв матч. Защото пък ако бяхме играли що-годе сносно, но не бяхме спечелили, тук щеше да е метежно. Е, номер е и двете. Номер е и двете. И да играем и да играем 100-годе сносно, както каза, значи... и да спечелим. Но когато съперникът има огромно превъзходство в времето на топката. Абе, аз това нещо даже не бях гледал статистика, сега попитах, даже аз с вас говорих.
Аз ми се стори, нали, като гледам просто съвсем спокойно, като зрител, че танзаниците владеят много повече топката. Е, така се оказа и на... така се оказа накрая. И на то било много, много кошмарна разликата. Ами не, първото полувреме не беше така. През второто полувреме може би са... И първото беше 65-35. И то второто полувреме сигурно нашите 15% са владяли, защото то накрая се игра само пред нашата врата. Но и виж, нека да добавим факта, че танзаниците удариха две гради, а плюс това имаха едно страхотно положение. Не знам, ние го пуснем като загадка това положение тук, нали, независимо в някоя друга телевизия, ако пуснат за загадка, 99% ще кажат гол, то да, няма то... как, нали, да го вкараш. Нали, видя, че е, видя, да, така има. Че нали, повечето положение излиза, че са за тях. Окей, не знам, аз не знам. Абе, факт е, че почваме предаването и 5 минути си говорим за екипите. Значи това е най-така важно. Иначе трябва да си говорим, че хора, които ние по нашите стандарти имаме за най-добрите халфове в България, днес във владението на топката отстъпиха на изключително скромен съперник. Така е. И вътре са от Филип Кръстев през Ивайло Чочев и Илия Груев, който е с убийствени статистики за точи пасове в Лийц и така нататък. Тези тримата в средата на тея не успяха да укротят топката и да задържим така, както треньор Илиян Илиев иска. И той, между другото, се изказа след матча изцяло в тая вълна, без да е много превъзбуден. Няма как да е доволен Илиян Илиев от това, което видя. Естествено съм доволен, че победихме. За мен беше странно, че Илиян няколко пъти говореше за самочувствие, за напрежение, за спокойствие. Кирил Десподов ти каза след мача, че те самочувствието отдавна има убито, загубено или какво, че го каза. Ние сме смачкани, аз мисля, че това му беше. Мен ми стана жал, между другото, за това нещо. И си дадах сметка, нали, колко е гадно, като те бият всички наред, независимо слаби или силни. И ти как сега даже не може да се израдваш, дето има една приказка, нали, като си победил някого, независимо за кой става дума. Наистина ги съжалих и Илиян го съжалих, защото той имаше въпроси, дето той не знаеше какво да каже. Те, футболистите на националния отбор, са малко като в един ресторант, когато готвачът ти е кофти, обстановката ти е кофти, барманът ти е бездарен и ти си сервитьора, който има контакт обаче с клиента. И колкото е добре да си вършиш работата, това където го носиш като е кофти, клиента е недоволен на тебе. А ти си поканил някой гадже да го впечатлиш? Горе-долу това е положението. Каквото и да правят, каквото и да опитват, винаги ще са под призмата на това, че футбола ни е на това дередже. Те са продукта, който... Те днес със сигурно бяха наясно, че ако не бяха победили, фолклора ще да роди нови. Не, бе, това, явно това им създава напрежение. Предаването не щеше да привлече повече зрители. Явно това им създава напрежение и цялата тази негативна сет. Те се чувстват комплексирани. Сега в интерес на истината, ако сравним този матч с матча с сърбите, да речем, който изиграха края на годината. Или с унгарците, да. Разбира се, че този матч беше на по-ниско ниво от всяка една гледна точка и най-вече от съперника, нали? Защото като имаш много по-сериозен съперник. Но тогава, според мен, играта беше в определени моменти, беше много по-стойностна, качествена и умна. Тука, да го кажем, тук го има този момент. Аз връщам съвсем леко лентата назад в така предшествените седмици. Значи ти си национал и знаеш, че отиваш в Азербайджан да играеш с Танзания. Да, това е значи мал. Това на някакъв подсъзнателен психологически момент е... Този матч няма какво да спечелиш. Да, може да загубиш много. Няма, значи, така че съвсем разбираемо притеснението, както Томислав каза, тук и да биеш, естествено реакцията е, хайде, вие па Танзания, ако не биете, кой ще биете? Но ако вземеш, че не биеш, тогава вече става страшно. Той ние така че, говорихме тогава. Самата наглас и настройка, че играеш в Танзания, ние вече го обсъдихме в понеделник, че в някаква степен е обидно. Обидно е, нали, да... Не знам, аз го приемам, че това е изцяло благотворителен турнир. Тия няколко турнира на различни места. Днес гледах тук в LiveScore ми вървяха някакви Шри-Ланка, Бурунди, не знам си кой, нали, от тия серии, които са. И, нали, барабар с тия и ние. Но всъщност... Не, от друга, но пък може би... от друга група са Хърватия и Египет. Да, тази група, тя е тази е друга изключение. Група, да. Там е, но пък може би, вижте... Там е направено заради присъствието да на Салах в Египет и така нататък. Там да погледнем и от финансова гледна точка, че предполагам, че България и Танзания ще си разделят приходите от продадените билети днес. Да. Ама 50-50 или на базата на публика? Излизаш. Така не е честно. Те имаш 7 души. Излизаш на този стадион, бих казал, с кофти терен, нали, нали, дават им домакинство на зер и то, това не беше централния им стадион, нали.
някакво убийствена атмосфера, като по време на пандемията. Той си беше от стадионите, той е типичен. Играем с Танзания, научаваме и в движение, и ние ги казахме в понеделник факти, днес и колегата, коментираш матча, казва най-добрия, решил да не идва. Съотборника на Десполов Паук решил да не идва. Вратарят, както казват във Враца, Инги се контузи от 20-та минута. Излезе човека. 13 футболисти утре сутринта си заминавали основните. От Симба и от Катияха други. Нещо играли, да. Симба и това. И Тимон и Пумба. Почваме от там, че най-добрият отбор е Симба. Да. То това е потискащо. Когато появата са от Симба, другите са... Не имат конкуренция. Имат едни други, като ините са като Левски. Другите са от Тимон и Пумба. И още от това е потискащо, от още играе с ти. Аз се сетих само една скоба. Кой там? Не, Любко Петрович ли? Не. Петрович в Ангола не беше ходил. Не, знаеш ли кой? Бог да го прости. Краси Безински май работеше там няколко години в Симба. Не помня аз. Къде? В Симба. То това има най-популярният отбор. Отчитаме, че Азербайджан също спечели срещу Монголия с 1-0. Много трудно. В последната минута монголците се водят още по-голяма аутсайдери от Танзания. Дори? Ти представете си от отбора на Танзания, 13 от най-добрите си тръгвали, защото имали важни матча. Отсвирват последния матч. Значи ще мете и какво им е настроението. И другите са някакви от пета дивизия на Англия. Тук ги изброихме, нали? Като гледам, сега разбрах, Вождаркът пусна, че Азербайджан бие Монголия, значи без да има турнирен характер, като турнир, ние играме финал с Азерите. Бие Вилиги Тех. Само, че нямало купа да има. Че вземе една пътион купа. Той не имаше купа. Бие Вилиги Тех, сме си първи. Чакай, не се знам. Най-лошото е, че играха, нямаше футболни неща. Нямаше. Абсолютно да влизаме в някакви ролята на хейтери, които тия бика, вие ги оплюват там. Опитвах се максимално да видя нещо позитивно. Едно сприхаво подаване в средата на терена, ама сприхаво, притеснено, няма 10 паса поредни. Една футболна атака, като хората направиха там, се завърча шула с глава, майна Алекс Колев би. Алекс Колев и това беше. И гола на Десполов, разбира се, ама то даже и голът е от статично положение. Не е изработено нещо да стане. То, както беше тръгнало, не се виждаше как ще вкараме гол. Първото по време се опитваха малко по-бързо да си я раздават. Пак как се опитваха, не направиха като положение, имам предвид. Ти имаше три точки да разсъдва глава. А Илян Илиев вчера казва на летището Илония ден, че няма, ние не играем с Франция, Италия, Англия, защото там няма да владеем топката. Той иска да владеем топката. Ние не сме свикнали точно това да правим. Да, ама ние няма владеем и срещу Танзания. Ма Томе, как да свикнеш, като за това трябва да имаш самочувствие? Ти като една година всеки те е бил като тъпан, независимо какъв е отбора и който те хване, какво самочувствие да имаш? Как да то не е една година. То са 3-4 години. Не, аз говоря последната, защото... Ама последната е, прекъсната се най-такава победа. Явор, бяхме в старото студио във Враждебна, когато чете някакъв рекорд, че ще бием пак без победа от историята на футбола. И бихме някакви клетници да мине ново броене до сегашното. И за 3 години имаш една-две победи, сигурно. Да, 16 месеца или 11 поредни матча не бяхме печели. И предишните 20. Трябва да се примирим, че това е положението Минке, както се казваше в един хубав старовиц. Ние отдавна сме се примирили и вече фазата на примирението трябва да отмине с нещо различно. И чакаме. Аз имам следния въпрос към вас. Дали това, че от България се очаква да бъде фаворит и да води инициативата в матч като тоя, оказа негативно влияние, защото пак сравняваме с предните два матча с Унгария и Сърбия, когато пък в нашите никой не вярваше, че нещо ще направят. Прогнозираха се резултати с разлика за съперника и в един и другия матч. Така е. Пък и в двата матча не ги загубихме. Те го казаха преди малко, че със сигурност са им се свили сърцата, като кажат, леле, ако взел загубим, какво ще стане? Да, бе, имам чувството, че отдавна те наближили дата и си погледнат календар и си казват, ей, март, тук и идват мачове на националния отбор. Оф, ей, дойде ли време за тия мачове, нали? Те идват с такова чувство. Да, те идват с такава нагласа. По принцип, стил на българските отбори, казвам българските, включвам клубовете, макар и пълни чужденци от години в Европа, е да по-дай ме лесно, когато не са фаворити. Да играят на контричка, да ги излъжим. Това си ни стана стил през годините, макар и предварителните кръгове. Тук само Лудогорец е приятно изключение. Лудогорец свикна да се надиграва с който иде. Но и Левски, и ЦСКА, който играе в Европа,
най-често е в ролята на нефаворита. И съответно, на нашите отбори е много трудно и в българското първенство, камо ли в Европа, те да водат играта и да нападат. Виждаме колко приказки изприказахме за Левски, за другите отбори почти също. Затворили се съперника, те са до там. Не знаят какво да направят. Няма креативност, няма скорост, няма нищо. И го забелязваме това, между другото, извинявай, че те прекъсваме, в юношески и младежки национални отбори. Защото те също като играят със своите връзници, горе-долу от една черга като е, оп, хикс, че са с Естония, хикс с Тоя, биеш с мъка някой друг аутсайдер, като излязат срещу някой по-стойностен отбор, или паднат на мъка и си кажеш за малко, или скръкат някой хикс и си викаш, тия можеш и да надигаме, а не надиграваш. Не, това е верно. Ние отдавна не сме надигравали на национално ниво някои. Стил на футбола ни стара да сме в ролята на аутсайдера, който но ще излога за пери. Но при младежите са по-леки загубите някакси и по-могат да вземат някоя точка, отколкото вече при мъжете. Защото те тогава са горе-долу връзници, у ние да кажем са по-млади футболисти, но ние след това се изстрелват и дърпат нагоре и като насрещнат на мъжко ниво и нещата се изясняват. А липсата самочувствие очевидно е от реалната преценка, че наистина не им се получават нещата. То е много гадно да си кажеш, не ми се получават нещата. И да знаеш колко хора те гледат, обсъждат, коментират и така нататък. И явно това е потискащо. Илян Илиев съвсем честно си го каза, че го усеща това нещо като липса на увереност и самочувствие в отбора. Ама то е ясно, то всички го знаем това нещо. То е видно, то още като почне матча с началния сигнал става ясно. Добре де, основания за някакво различно лице в понеделник срещу Азербайджан. Аз съм сигурен, че те днес играха лошо. Като цяло сигурно ще играят по-добре с Азербайджан. По логиката, по която говорим. Това, което аз казвам, да. Там няма ние да сме фаворити. Да, би трябвало да играем по-добре, но сега пък и съперника. Аз по-скоро и заради географското разположение си представям, че ни чакат някакъв мач като в Грузия. В който мисля, че Гонзо беше временен тренер. Бяхме махнали кой Ясен Петров ли беше, нещо такова беше. И там направихме един боен хикс, който стадиона пълен, но ние се напъваха, ние се бранихме храбро. 0-0, май. Сигурно сме имали едно-две положения. Бяха сложили 5 гола преди това. Да, нещо такова си представям, че ни чака. Пък ще видим. Нямаме повод из оптимизма. Азербайджан всъщност е 20 места по-назад от нас в ранглистата. Не са... Нещо невероятно, но ние си взимаме под внимание това, което имат... прави Карабах в Европа. Но те пък си имат, това ще да кажа, техния Лудогорец, нали, който го виждаме, че всяка година е в групи. Те респектираха. И сега бяха на толкова да елиминират Леверкузен. Заради Карабах. Няма загуба. На толкова, ами на толкова. Да, те ги бяха елиминирали реално. Точно заради Карабах подхождаме по с респект. Все пак, да, домакини са... Днешния съперник беше правилно от играчи на Симба. Да, там ще е Карабах. Така, че... Карабах си има достатъчно бразилци и чужденци. Днес, включително един от Черно море, който беше играл. Да, за Танзания прочетох, че в цялата си история, Танзания са играли само два пъти с неафрикански отбори. Сан Марино и Бразилия. Точно така, Сан Марино и Бразилия. Бразилия по случай някакъв юбилей техен, както ние честваме, са успели да си уредат матч с Бразилия. И другото е с Сан Марино, отбора, който от 20 години няма победа. Лошото е, че гледам ги на стената тук. Като индивидуалности не виждаш да израстват тези момчета. Вече 2-3 години са в този отбор. Ние се викаме млади. Не израстват, бе, не виждаш нещо да се случва, което да ти даде оптимизъм. Абе, не са и чак толкова млади, реално погледнато. Ами, днеска пак... Да кажеш, 19 годишни, ма те са вече опитни. Ние сме млад отбор. Колко па да сте млад отбор, бе, да му се не види. Гледам ги тук от Валю Антов, кажете ми какво е израстал, вие си го помните от ЦСК. Ами, същата история. Филип Кръстев е отишъл надолу след престоя си в Левски. Абе, добре игра днес в второто поредно. Ти сте единственият, който имаше някаква идея в играта, бе. От халфовете. Илия Груев му е така позицията, нали, че не мога да очакваш от него и да ти, ти организира играта напред. Не забравяйте, че все пак и постоянно правим сравнение с едно време, с тези, които бяха доскоро на работа в БФС и така нататък. Те играят и в отбори, където сега Филип Кръстев отиде в Холандия в отбор, където той там веднъж на 5 мача ще види победа. Това се е малко в средняк. Това е верно. В средняк, в такова, където хикса се брои за успех. Нали, тебе това е же седмично ти се набива, така, набива, така, набива. И ти малко ставаш кой, къде, кой играе. Ето Илия Груев го виждам. Окей, нали, Илия Груев в чемпионшип за сега. Дай Боже да върви всичко добре, да влезе, но толкова влезе, ще бъде в отбор, който
няма да бъде в такава позиция. Не са няма в... да, и няма да му е лесно на момчето никак, защото да, знаем отбори, едно влизане, често да се самочувствие. Едно влизане в Висшата английска лига, какви та приходи носи на клуба и каква селекция ще направят. Да. Разбираш ли? Ами и сега не знам. Не са в такива отбори, където ти да побеждаваш най-редовно да си в... Пак трябва да споменем Лудогорец, че може би Лудогорец са единствените, които от там... То в момента има ли национално в Лудогорец? Няма българи. Еми, Недялков не е. Контузен, да. Спас Делев май вече не го викат, да. Или... Доминик Яков замина в Канада и довиждане. Кой да е? Лудогорец си играят, ама няма българи. Това е положението. В лидера в Полша имаме футболист, между другото. Един от борещите се за първото место в Полша, само казвам. Окей, ама това кол бор, извинявам се, че питам за Шльонск ли? Шльонск. Кой? Да. Мисля, че Шльонск. Е, Шльонск. Да, ама пак Шльонск не е отбор, който е... Абе, бори се е за нещо там. Да, окей. Абе, бори се, ама те са и отбор с имена, дай така. Те шампиони са били на времето и... Не, те, там много големи играчи от полските, от големите им поколения са играли. Не са никой имам предвид. Да. А, да, истината е, че... Изволя, където е Фуфу Кръстев, те там са почти никой в Нидерландия. Колкото и клиширано да звучи, си е истина. В отборите с натиск в България, ЦСКА Левски, когато си изградиш ти името да бъдеш лидер там и тия отбори се борят, ама борят за нещо до последно, тогава това ще се отрази и върху воля, характер и битка на националния отбор. Иначе всяко едно нещо, всеки един мъничек детайл, той ще се отразява. Това, където Ники казва. Ти за какво се бориш всяка седмица, да не паднеш? Ми като дадеш националния отбор, няма как да се бориш. Еми, аз това ще я кажа, като слушам Ники Филип Кръстев, да, сега играе. Цволя ли му се казваш отбора? Цволя трябва да е правилно. Ама в Левски беше друго. В Левски трябва събота, като не биеш, ти пилат на главата и те гледат на криво трибуните. Ами, много... За съжаление, Левски и ЦСКА не са това, което трябва да бъдат. Въпреки да, бе, това, явка, така те, е, те гледат криво трибуните, че... четвърти, пети. Абе, въпреки че не са от теб, си иска да биеш всеки път. И като не биеш, те гледат на криво. И слушаш лоши анализи и така нататък. Защото като си в Славия и Локо София не е така. Или някъде другаде. Своле е като направят хикси, викат супер направиха. Еми да, в Своле си идеален треньора, вика браво. Еми, променяме критериите и всичко от това, което говорим, всъщност... Това се трупа то от години, от години, то е от години и за това имаш тази истерия около Конгреса на футболния съюз. Защото хората виждат всичко това в лиги, примиряват се, доколкото могат се примират и това е положението. От жълтите екипи до сприхавата посредствена игра. И пак на мен ми се стори адекватно изказването на Илян Илиев накрая, който не акцентира точно върху победата, ами съвсем трезво си каза нещата, които куцаха в играта. Много точно го казва, това то, е верно. Без този речитатив, който ние използваме, с който можеш да смачкаш и футболистите си, ти трябва все пак да покажеш да и някаква балансирана така оценка, насочена все пак положително към следващия матч. Личеш си, че не е особено щастлив, но пък би трябвало да има някакво вътрешно задоволство. Това му е все пак първа победа на него като национален селекционер. Верно, от три мача, нали, ама това е положението. Така ще бъде. Критериите на Илян Илиев, мисля, че доста добре ги познаваме и са много по-високи от това, което е видял, но се мъчи каквото може от този материал да произведе нещо. Защото ако беше някой от предните наставници, прозирам, че изказването щеше да ето, бихме ви, яхте, нали, стигнахме до победа, сега отгоре, само нагоре, от тук нататък, бихме и излитаме. Бихме се, борихме се. Да. Това е ясно. Имаше две години, само се биехме и се борихме. Абе, ние на времето си бихме и се борихме, ама печелихме. Ама и верно се бихме. Нали си спомнеш Вуцата, Бог да го прости, като го питат, тук е един матч в една страшна кал и дъж с ЕЙРЕ играхме. Ама ни трябва победа на всяка цена, нали, за да имаме шансове да се класираме. И измъкнаха. Руси Гочев, мисля, че вкара гол 1-0 и го питат Вуцата след това. Добре, какво им казахте, господин Вуцов, на полувремето? Казах им да се борят, да се бият и да се борят. Ама да, ама тогава имаше и играчи, които освен че се биеха и се бореха и могаха да вкарат гол и да бият. МРС си бяха добър отбор тогава. Това ни е хала, затова имаше истерия около Конгреса. Защото това хората виждат, че това са най-добрите футболисти. Както вижте, дори никой не повдига темата какъв е състава на отбора. Това са дилемите около начало отбора. Дали не обърка Илян състава, да, смените. Що не е викнал? Той сега, кои ще играят с Ръба и Джан. Не, това се свикна. Това е изчезнало като тема от пространство.
Ма изчезва. Какви истерии бяха на времето? Това не взел Лорен. Как бе, ама това, ама менеджерски интереси, ама защо е играл Гошко Бачев, а не ми играл другия в световното във Франция? Бяха революции. Кой е менеджер натискал, кой не натискал? Сега това не съществува изобщо. Ти стигнеш до такава витрина, вече седи гледай какво ще става. Ама не бе, никой не му пука кой е играл и никой не е сядал, че някой не е играл. Треньора остава напълно спокойствие, сега се знае, че кой да вземе не може сбърка. Това е трагедия. До такава степен безразличие. Това е трагедия. Ти, е, той като виси цял ден във Фейсбук да каже. Имало ли е? Ви пак цитира Фейсбук. Имало ли е днеска някаква тема, абе, защо игра Гошо Костадинов, а не игра Турицо? Не. Според мен е, ако се направи анкета във Фейсбук, е сега, в момента да не гледат, нали, да изброят състава на нашите днес, на под 50% могат да оцелят. Изобщо няма да знаят играл ли е Йоан, не или играл този онзи и така нататък. Извинявам се. Този Йоан Стоянов ли играеше в Израел, дет ни вкара гол тук? Той дет ни е шибнал от 35. Дето ни е шибнал, да. Още като бях състава си казах тогава, точно, ако ще ни карат гол, точно. Той да си даде шута на живота. Като видях сега, отдалеч имаше снимка на това, на националните строени, нали, преди мача. Фланелките им, окей, те са златисти. И зелените гащи, ние сме копирали екипа на Бразилия от първите години, когато стават световни шампиони. Еби. Защото Бразилия на времето играеха с златисто и с зелени гащи и с жълти чорапи, после смени, бели чорапи, после смениха това, гащите с сини. И синото им стана втория цвят. Така, ето, като ги гледах, тази е друга снимка, както бяха отдалече, просто все едно гледаш Селесао. Направо... И ви тръгваме към световото. Направо си ги бъркаш. Абе, тъжна работа. Абе, тъжна, аз не ти казвам, мен ми стана жал днес. Тъжна работа, просто... посредствата на работа до тук сме се докарали, това е. До кога сме тук, ще видим. Ние смениме темата, освен с нещо доста по-радостно. Това е, че... Какво за мач с Азербайджан? Гледам Алекс Коле, видя ли тема днеска, бе? Ян пусна късно Алекс Коле, бе, да му се. Ако по-рано го беше пусна, може да вкара гол. Няма, бе, няма нормалното фенско обсъждане на един футболен мач го няма. Обсъждаме някакви такива грамадни неща. Хубавото, фенското го няма. Ние нападатели на практика могат да изредат 4-5 човека, където на теория могат да ги вземе в националния отбор. Извън Алекс Колев, който е в добра форма, Илиан Илиев има под него ръководство, Исмаил Исай и Атанас Илиев. Благодаря, свършиха разговор. Боруков го трансферираха в Португалия, където не знам какво прави точно. Ма Илян Илиев би трябвало да знае по-добре от мене. Принципно има хора. Не бе, извъртяхме ги всички за 10 години и видя се. Това е ниво. Честно казано, много е стеснен спектъра. Това е. Има хора, ма какво? Има хора, които могат да са пълнеш. Има бройка, а те тук изглежда, че всичките са пълнеш. Това е най-тъжното. Това сме си произвели. Някакви изключения малки. Системата ни е произвела това. Сега ще покажем като за край на тая тема, защото минаваме вече към вътрешния български футбол и агитката на Танзания. Ето ги, поне хората и агитка си бяха докарали. И похвално е. За тях си е далече на Азербайджан. Вероятно са служители от посолството. Чуваха се по едно време много интересни скандирани имаха. Много ме съмнява Танзания да има посолство в Баку, но... Иначе просто в чартъра си... Ти като ги гледам така, няма много бита дипломати. Тия са си класическите чантаджи, където викат и... Да, ето продават CD-та по улиците. Продават парфюми за по 10 кита. Стига. И фанелка на Роналдо Ориджинал. Стига. С неговия подпис, не? Такива излежда, бе. Вали са дипломати от кариерата. Абе, пак ти казвам, хората, нали, да не изборявам пак. Най-добрия решил да не дойде. Някакъв друг добър от Шахтьор, дето пък и той не игра, вратаря контузен. Седем човека не играл. Не, той Шахтьор играл, не играл в Шахтьор от половин година. Само да кажа, че 8 човека агитка на Танзания и 7 на Лудогореста Герена бяха 5 предпоследния път. Ама па стояха на столове. 5 човека бяха. Тия бяха 8 от Танзания в Азербайджан. Така че, какво да си смеем? Добре. Дипломат. Слушайте сега какво ми е написано тук. Българският футболен съюз очаква предложенията на клубовете за промени в нормативните актове, касаещи първенствата и турнирите за сезон 24-25. Това е следващия сезон. Това е добре. До тук добре. Да видим сега колко предложения ще бъдат дадени, по какъв начин ще бъдат обсъдени и колко от тях ще бъдат
приети. А тия предложения трябваше да бъдат дадени на Конгреса. Не, то не е задължително да бъдат давани. Не, да бъдат повдигнати въпросите за дебата, па те дали... Така да. Това има предвид. Тя предложения профилигата ги чакаше преди няколко месеца, ако не се лъжа. И дойдоха две или три към профилигата. Не съм сигурен доколко бяха предложения или по-скоро съгласни ли сте да нещо да беше предложено. Но, или добре... е пишело, не искаме тия съдии да ни свират. За съжаление, отново се концентрираме върху съдиите, където това е нещо, което е, може би, доста второстепенно или третостепенно. Кое е най-важното предложение според вас, което трябва да дойде от водещите клубове? От водещите? Да намалят групата? Нека все пак да уточним какво означава промени в нормативните актове, тъй като така подавам за хората какво това, ако някой клуб прави. Едното е формата на първенството. Формата на първенството си е нормативен акт. Да. Второ, да кажем, неща, за които се глобява. По какъв начин се глобява. За комисиите, което също никак не е маловажно. Съдийска, спортно-техническа, дисциплинарна. Има, бе, има за какво. Има за какво, ма стига някой да има желание. Изисквания за отборите, които участват в професионалните дивизии. Ама нещо, попитахте водещите. Водещите клубе трябва да искат едно единствено нещо в момента. Не единствено, но не, това е най-важното. Това е ако искат да израстват. Сега защо се заблуждаваме? А не съди да ми разправят кой той не свирил, он не свирил, не ни дал картона. 10 отбора... Е публично достояние това, дали кой какво предложи така нататък. Ама това за да предложат клубовете, примерно да бъде намалена броя на елитната група, е като делегат на Конгреса да излезе и да каже аз предлагам повече да не се избира президент по този начин, нас от следващия конгрес да ни няма. Ама, кой е за? Вдигнахте въпроса за водещите клубове. Да. Водещите клубове няма да искат да не е така. Защо да не е така? Да. Обаче, представяме си, че Левски или ЦСКА излезе и казва ние искаме от следващия сезон, последващия, защото от следващия не става, групата да стане 10 човека. 10 отбора. Хубаво, Левски го предлага, ЦСКА вика окей. Ботев Пловдив вика окей. Лудогорец казваме, вика окей. Локо Пловдив вика окей. Изведнъж отдолу се наредат хипотетично. Ботев Враца. Кой е казал, че това да не е народно събрание? Кой е казал, че трябва да се гласува с... Да брива гласовете? Добре, какъв е устава? Си изпълкома и решава на база на предложенията. Може би. Така мисла на глас. Никъде не се... Не. Иначе ще се решава, ако лигата вече организира първенството, това вече е друго. И президентите на професионалните клубове тогава могат да имат дума и там да бъдат. Ако там си въведат някакъв регламент за 50 плюс 1, 2-3, ама най-нормално дайте предложенията, ще седнат, ще обсъдат и ще решат. В тая връзка, клубовете, които биха дали предложение, могат и кажат, добре, аз ще ти дам предложение, обаче по какъв регламент моето предложение ще се разгледа? Всеки има един глас, кой ще разглежда, изпълкома ли кой, дайте да видим. И тук нямаме регламент. Е, за това нещо конгрес няма да си. След като мина конгреса, остава да го разглежда. Изпълкома, те няма друг орган. Няма регламент, защото години наред, много години наред, изобщо такива неща не са се случвали. Изобщо не е имало тук за пръв път, все пак трябва да отбележим, има идея да се дават предложения. Дали ще се дават или не е друга тема. Но години наред, кой е предлагал да се дават предложения за каквото иде? Извън това, което Карайванов тук преди няколко месеца каза, гледахме и чакахме. И то не е предложение по медиите, да. Официално входирани предложения, от които да се очаква някаква реакция. 16 отбора бе увеличена от изпълкома преди години. Не толкова много. Значи, събраха си никакъв казаха, не е проблема на изпълкома. Събраха да си и казаха 16 отбора и готово. Значи могат и обратно да го решат. И една плейофна фаза. Не две, една. Това е другото. Да. То е по-добре да няма плейофи тогава. Една не е справедливо просто. Не бе, те да си го измислят, бе. За мен перфектният вариант е, който знам, че няма да стане. 10 отбора по 4 пъти се завършват. Не бе, ние всички сме за 10 отбора по 4 пъти. То тогава всичко ще е плейофи, бе. Абсолютно. Второ всичко е плейофи. Ще са само плейофи. Ти ще играеш постоянно. Последните два изпадат, 10-9-8 играе на бараш. Айде, уреждай мачове, не играй. Служи 4 за Европа и 2 изпадат с бараш са 7 от 10. Ти няма как да си спокоен в нито една минута от първенството. В нито една. Друг въпрос, който би трябвало да се разисква, по какъв начин се формират цените на билетите за домакинстващи и за гостуващи фенове? По какъв начин се определя, или по-скоро се задължава един отбор, организиращ матч, да разпределя билетите? Трябва ли задължително да има билети онлайн? Трябва ли всичките да бъдат онлайн?
все неща, които на някои хора им се виждат маловажни, само дето когато дойде един матч за цял сезон, в който стадионът ще се окаже тесен и настават големите скандали. Ами ето, в тая връзка, нещо, на което обаче не вярвам скоро да му се обърне внимание, с какви стадиони разполагат отборите, които са в професионалния футбол. Да. Ние сме говорили много пъти това нещо. Това трябва да се почне, може. Ето, сега в Бистрица ли беше? Бистрица, сега моли да играеш на дет не мога да събереш 500 души. Не е нормално. Ботев ги пуснаха, аресторяха стадион на Коматево, играеха и те пред нищо, при тя огромна ботевиска маса фенове в Пловдив, те се мъчиха 10 години и играха на Коматево. Това са неща, които просто наистина трябва да се решават. Аз се надявам, че ще стане. Теоретично, нищо лично. Симпатичен отбор. Крумов град влиза в А група. Две години вече няма стадион. Няма стадион. Ако няма да имате две-три години стадион. Не, един сезон не е завършил. То първия ли? Първия. Първи. Нямам се, мисля, че е втори. Добре, една година. Кога ще имате стадион? Нямате стадион. Сори, следващи. Ма то се окаже, че и надолу няма стадион. Хебър играха една година на Васил Левски. Играха и така нататък. Всички тези неща. Слави и Локо София играха на Васил Левски, докато нямаха осветление. Ако трябва, като говоря за държавата, ще отидат с държавата да направят, държавата да гарантира, че ще помогне на отбора, който влезе, ще го получи. Държавата не може да гарантира от днеска за утре. Не, нали искат някаква помощ от държавата. Бе. Нещо да инициират, да се случва, да искат да се прави. Иначе така само като викат не става, какво ще променят? Добре, ето ви една тема за понеделник, която можем да дискутираме с малко по-големи подробности. Няколко конкретни предложения ще дадем. Ние е така от нас. Хипотетично, сега ние сме клубове. Това. И нека да видим на зрителите, поне коментарите, какви ще бъдат. Трябва никъде дисциплинарната комисия един и същи от 100 години. Само трупнат още един човек, запали една факла, аре 1000 лева. Та ги интересува само броя като касичка, дежурен делегат, като счетоводител. А факличка тук, то казане за БФС, 1000, 2, 3, 5, важно накрая, 10 бона Левски и ЦСКА. Ае довиждане, комисията е като счетоводство на казанят. Толкова много неща могат да се променят и да стане по-нормално и модерно. Да ги видим. Аз слащам бас, че повече от 5 клуба, ако дадат предложения, губа бас. Темата за телевизионните права също беше такава. Това е много важно. Концепцията на някои предизборни кампании. Между другото си замислих нещо, което май никой не го коментира. Сети кой е вкъщи. Крушарски, докато беше кандидат за БФС, той се отказа там седмица по-рано, даде едно предложение, дори трябва да внася подписка. Днесаха много говореше заради проблемите, които букмейкерите изпитват и така нататък. Той па предложи обратно. От парите, които букмейкерите дават, държавният бюджет да дава някакви отчисления на клубовете. И така по някакъв начин да бъдат подпомагани все пак, защото не могат да приберат добри пари от букмейкерите от спонсорски договори. Това си мине и за мине никой не каза нищо. Не казвам, че е хубаво, може да е лошо, може да е глупаво, може да е отползвано. Но то изобщо не беше обсъждано. Значи, някой нещо измисли, случая Крушарски. И видимо ги накара другите поне да кажат някакво мнение да дадат. Нищо. Е, така си мина и си замина. Нещо, което е за тях, някой лев ще да изкарат. Теоретично. Просто мина и замина. На конгреса никой не стане и каза, бе, другаря Крушарски от Локо, Поди, другарки, другари, предложи, еди, какво си. И дори това не ги заинтересува. Някой лев дали може изкарат от нека. Нищо. Не, важно беше. Те права е изключително важен момент. Изключително важен момент. Не, ние тук Явор наскоро вадеше едни таблици в сравнение с съседни държави и с държави от нашия калибър и така нататък. Не може бе, айде, до гуша ни дойде се насякъде за всичко да сме на последното място бе. Се да сме най-зле, бе. Ние там сме категорично на последното. Всякакви компоненти от Евросъюза и такова. И по това също сме на последно място. Ама кой да им ги даде, като не могат да си ги поискат? Айде, кажи, ти ако отидеш в някой магазин и ти искат, примерно, за една бира 2 лева, ти ще им дадеш ли 5? Абе, не могат Левски и ЦСКА да отидат и да кажат... Могат, бе. Вижте, както виждаме, не могат. Петорно парите, защото без нас. Абсолютно. Е, нали, виждаш ли ги да го правят? Само, къде са провали? Е, пъде 2-3 години се изежиха, едните и другите. Ама изежиха се е нищо. Отделно изкуваме да казвам. Да излезат тия два отбора и да кажат, ние няма да не участваме в това. Не, да взимат си и Ботев Пловдив и Локо Пловдив с тях. Ама те се навият също. Е, що не си ги вземат? Защото няма кой да се... Може би не име това основния интерес. Стига да вземат някой лев. А може би някой... Може би пък има някаква взаимосвързаност на интересите на всичките тия клубове. А може би някой има лоз да им каже, я си залегете парцелите. А, може ли? Защото награда. Това става. Кой няма интерес да изкара пари?
Ма за системата говорихме малко това по-рано. Не, за системата е, това е системата. Ако тръжете, защото и Левски и ЦСКА пробваха. Буквално използвам пак думата и изежиха. Какво си говорят и фенове и всичко, и си, защото на едните ще кажат, бе, вие стадион ще правите май, нали? Да, да. А вие лицензчето как е там? Има как да им скриш 31 март. Еми, значи, що говорим това нещо? Ами, не бе, защото това не е работа. И защото само ние си го говорим. Като се излежиха отгоре, им казват, аз си налегайте парцелките, ако обичате. Защото така, така, така. И довиждай, това е системата. Като ни питат какво е системата, е това е. Тя има как да ги сложи по местата си и ще стоят дупките. Това е положението. Па те може да се обсъждат колко искат. Нещо конкретно за клубовете искате да кажете? Живи и здрави. За клубовете? Заслужена почивка. Някакви ми новинки имаше в последните няколко дни. Не, че нещо фрапантно се е случило. Левски, доколкото сващам, ще играе една контрола с спортисти. Ще играе утре. Утре май ще играе. Тя е забила бари изцяло. Той е забила. Буквално е фитнес тест. Забила бари. Може да се разчита на него до оставащия сезон или не може. Затова е тази контрола. Тя е 2 по 35. Хост свободен, спортист слоги. Вижте от 11. Утре от 11. Костов няколко пъти даже доста така нервно си издаде по сега път, че не могат да решат проблема с бари и цяло да новом чет да издържи утре да го тестат до тотална футболна установка. За Левски е важно, защото с много кадрови проблеми. И контузията на Илиан Стефанов е съвсем ги оставя. Това още повече затегна нещата, контузията на... А Левски влиза вече в сериозна серия от матча, лава го няма. Така че това е матча. Аз очуи, че сега няма да играе контрола. Ами... Аз не съм особено учуден, между другото. И той винаги всеки играе. Голяма файда от всичките контроли, зимата, нали, видя каква е. Тия на нищо не играят и... Кво? Нема, аз не има проблем. Еми да. Чиста работа. По-добре да тренират там нещо тактическо да... Нещо. Нещо да там, нещо, там, не знам. Нещо. Не знам. Много добре. Не знам. Важно е за... Важно е чисто в тактически аспект да се надгражда. Не знам... По клубовете нищо. Попето се възрубта тази семица, те го наказаха, той събира жълти стотинки за глобата и така. Това е. Това беше интригата, друго няма. Ами... Да, общо взето това е нещо, което не се случва за първи път, няма и да е за последен път. И тук говорим пак за системата. Защото на тях не им пречи някой да ги оплюе, да му вземат парите, не им пречи и втори, и трети път, и десети път да се случи. Техния авторитет, той е само като някаква табелка, там, дето може да се смени с нещо друго. А доколко Ивелин Попов е прав в това да недоволство от съдята, в някои ситуации съм напълно съгласен с него, че бяха абсурдни обсъждания. Но не мисля, че това беше в основата на загубата на Ботев Пловдив. Но това е дразнещото. Това е дразнещото, когато дори някакви ситуации, където са наистина черно-бели, не се отсъждат както трябва. Гледам, че Бождар е написал нещо, което е хубаво с едно изречение да го споменем. За Fairplay сайтовете го изведаха за главе. На церемонията футболист на годината, Асен Митков от Левски, изключително приятелски поздрави. Ето ги Християн Петров от ЦСКА. Те са отборници в младежкия национален отбор. И тъй като скоро имаше подобен Fairplay между Орманджиев и Нани от Левски, това са хубави неща. Да не излизаме се, че нещо мрънкаме не ни хареса. Това са хубави неща. И няма нищо страшно играча на Левски да поздрави играча на ЦСКА или обратно. Нищо страшно. И когато по-често го правят, и феновете ще разберат, че не е страшно. Не е страшно да пътуват в един самолет, да са на една сцена. Ти усти тая работа. И така нататък. Това си единия самолет. Не е нужно да гледаш Netflix, защото треньора на другия отбор е на седната седалка. Мом, кай, здрасти, брат, как си, дай да раздуваме два лафа. Не, не са страшни тия неща, човешки са. То стало Netflix, малко се оказа, че леко извън контекста е извадено изказването, ама айде да не се връщаме толкова айде, назад. Айде, кубе, казвам, че нещо дребничко, но хубаво. Да намерим и нещо дребничко, но хубаво. Еми, ето намерихме. Дребно, но го намерихме. Дребно, но го намерихме. На 46-та минута намерихме нещо хубаво. Готино беше видеото на ЦСКА, между другото, свързано с Фернандо Каранга, защото в тия моменти, в които отбор си е раздиран от критики, от свои хора, е хубаво да се потърси, да се покаже някаква емоция, която се влага вътре и че не е просто ЦСКА, като си печели мачовете, да е по някаква инерция, а като ги губи, да е от безразличие. Опитват се нещо да правят и
доколко ще се получи, ние ще го премериме това на края на сезона. Но е важно да се знае, че все пак се полагат някакви грандиозни усилия и физически, и емоционални. И през призмата на това, че свикнали сме ние основно да критикуваме и то ни се превръща в някакво професионално изкривяване. За съжаление. Ма тя журналистиката е за това, бе. Да, бе, ама то трябва да се отчитат и хубавите неща. Да ги хвалиш, една е лесно. Съгласен съм. Ники си изпусна любимата тема. На малките неща да се радват, поне случая феновете на ЦСКА, на едно голче му се израдва и че накрая много негативизъм се насъбира. Ники си изпусна любимата тема, промениха часа на дербито. Не издържаха, промениха го. За по-раншко. Не мога да разбера. Още сутринта ще. Да. На обяд. До кога? Така, ми полицията така казва и ти козируваш и казваш ми добре, що полицията не е полицията. Друга е причината, бе. Абе, добре, по принцип. Тук е Ливърпул Юнайтед. Ливърпул Юнайтед и гледат и... Еми, защо? Какво нещо? Добре, ако в този момент, примерно... Не казваш така, трябва. Аз лично не виждам проблем матча между Левски и ЦСКА. Да го направят от седем. Почивен ден, ранен след това. Еми, ясно, бе. Искам веднъж да видя тази атмосфера там зад гърба ми, факли, това, онова, да ги видя в 7 вечерта, бе. Така веднъж. И аз предпочитам да играят на осветление. Но чакай само да ти кажа какво ми хрумна. И аз си представете сега, че там от английската футболна асоциация кажете, бе, къде ще го играят 5 сега? Що не играят в 2.5, както обикновено си играят в събота и в неделя? Тогава ние автоматически ще изместиме матча за 10 часа сутринта тук. То матч сме, нали, да. Не, аз съм окей, нямам нищо против да си играе, но веднъж да си играе така, веднъж така. Ние сме забравили, сигурно млади сме били, когато за последно то матч се играе в вечерен час. На истинска. Ами не, кога? 2010-та си спомням. Кога не е било толкова отдавна? 2010-та Гара Дембеле, когато бихме 1 на 0, беше на осветление мач. Започна на светло, но вече от края на първото поне беше тъмно. Това е ревах Орталъка точно тогава, че много късно им били мачовете. Не знам дали си го спомнеш. Не, не помня. Помня, че... Лято тогава, Жега беше първи кръг. Не може... Лято беше, да. Ответният матч на Герена също беше потъмно, ама да кажем тогава беше февруари месец и рано се стъмваше. Абе, че няма. Не, някой ще каже бялка хър такова. Тъмно, светло, няма голяма разлика. Въпрос е замисъла да е. Па те са играли на времето, аз Левски и ЦСКА са били от 10.30 сутринта, бе. На Васил Левски играха. Мисля, че на Ботев преместиха матчи, те пак изреваха заради Висшата лига и така нататък. И с Фейсбук, между другото, циркулира едно предложение, свързано с детско-юношески и дублиращи отбори. Да направят програмата така, че преди мачовете на мъжките отбори да играят дублиращите или детските както отбори, за да се гледа от ентусиастите малко повече. Футбол пък и тия момчета да играят пред повече хора. Когато аз играех дублиращ отбор на Левски, си играеше преди мъжете. 84-та, 5-та, 6-та. Ама още от много отбори. Много рядко, когато е лош терена и когато е лошо времето, се паяш. Те си играеше сутрин или по обяд. Но генерално идеята беше поне 80% бяха. Абсолютно. И го казвам като млад човек тогава, съвсем друго да играеш на стадион, който тогава си ходиха по 10-15 хиляди човека без проблем. И веднага ще кажат, тия сега ще ни разорят терена, ние ще заприлича. Да, и тогава казваха така, ама си играеш. Аз съм ви разказвал скоро, на армията съм играл срещу ЦСКА първи кръг, Витоша Средец, след прекръстването. Ми стадиона беше абсолютно пълен до дупка на Маша дублиращия отбор. В кръга на шегата, аз съм играл на армията и съм виждал пълна толкова, колко футболисти на ЦСКА не са виждали сега. Па терена не се разора. Само да вмъкне, че тогава, когато ти си играл до сега, разликата е голяма, защото и терените са, са различно поколение и различни казвам като го, поддръжка. Казвам го, че за младите футболисти наистина е полезно, защото съм го усетил. Полезно е да усетиш тръпката на голямото. Прехода, за който говорим после, става по-лесен, по-приятен, по-кратък и така нататък. Съгласен съм напълно с тебе и само в тази аргументация, която някой би вкарал тук, ще разорят терена, ще изподеля един навярно невзрачен детайл, в който се вторачих при последното ми посещение в Лондон на почивката на матч от Шампионската лига. 7 човека в едната половина, 7 човека в другата половина, само да отправят разораните чимове. Служители на клуба, работата им е тази. На почивката, чимовете, които са леко така поразрошени, да ги оправят. С едни стикчета бяха. Така. Колко хора от българските футболни клубове са назначени за подобно нещо?
Но те се притесняват терена, какво ще стане. Но някой трябва да го поддържа. Назначен е тракторист, преди да имат тежко домакинство, да мине с трактора отгоре. И всичко е готово. Това с очите си съм го виждал. Няма да кам на кой стадион, за да не ми се разсърда. Трактора, звалящо, отзад и довижене. За тия критерии, за тия изисквания става въпрос. Защото декември месец, се както отложи матч с Сетър, то няма хора, които да оправят терена. Вие чакате да има. Гледайте допълнително видеосъдържание от престадиона онлайн само на сайта maxsport.live.